Няма сега. Това е много хубаво. Ако беше на демончета, ще бъде по-хубаво. Абе, ние нали ще гледаме снимката на Габриела, бе. Аз гледам по принцип Ти календар. имаш? Ти нямаш ли? А? Не се снимала? На Габриела се загуби малко календар. Какво да готва? Да няма да е пиле. Пиле! Не ми се да пиле. На мен ми се яде пиле. Той е криел, както. Яде много пиле. Без хляб мога да го ям. Пари за такова пиле. Пиле! За крилат пиле. Пиле! Вяра, много пари трябват сега. Покрай празници. Точно тази седмица нямам пари за пиле. После някой изкара пари 250, утре ще купа пиле. Пиле!